Готові? Хайде, готові. Чел ли си дълга новина и едно изречение? А, той е грешка. Наново. По проект Насърчаване на иновационна активност на младите хора в България. Техностарт обявен и има едно дълго изречение, как може, значи ли на шея бия? И да паднем, и да бием, пак ще се набием. А, той е грешка. В залата на градския стадион в... Избяга ми ред аутикюто. Затворете вратата, че много шум дигат! Що хлопаш, бе? Да почнем от начало сега. Опай! Не тръгвайте, са жени! Самотата с вас да си лекува! Ай, наново! За прогнозиране въводненията и ранно предупреждение на рек... Кой го пише той нещо? Значи Лина ще я бия. Няма да се караме, няма да се биеме, вечер като се лягаме, колело ще караме. Ай, наново! Готови? Айде, готови. Добър ден! Смятало се дори, че те са дело на великани, които на игра са принесли... Шефе, търсят те по мобифона. Отначало пазна. А, той е грешка. Да представим. Беше достатъчно значимо като... Ела ми угаси телевизора. Добър ден! Ми едно зеле за салата. Изобщо умърни, че ме дразни. Не този бе, моя бе. А, той е грешка. Ма тъс турба не са ли вижда? Разсеяме декултет. Обърках. Ти можеш, Глория, ти си! Добър вечер, дами и господа. Гледате новините в 18.30. Ямбол остана без... Ай, наново! Аз го казах. Професионална гимназия построи... Извини. А как трябва да е? Добър ден! Допът... Разжигаех на нещо. Абе, затвори вратата, ще ме бия вече, бе!